Премиера само остава да спи при дребосъчето Астрид Линдгрен. Малко по-късно Чичо Юлио седеше край кухненската маса и ядеше пиле, а госпожица Рок, дребосъчето, Карсон и Бимбо стояха в страни и го гледаха. Точно като цар, помисли си дребосъчето, защото учителката му бе разказала, че в стари времена, когато царете се хранили наоколо, заставали хора да ги гледат. Чичо Юлиус беше дебел и изглеждаше много високомерен и самонадеен, но нали приблизително така се изглеждали и някогашните царе, припомни си дребосъчето. Махнете от кучето, заповяда Чичо Юлиус. Знаеш, че не обичам кучета, дребосъче. Но Бимбо не прави нищо, възропта дребосъчето. Той е съвсем кротък и добър. Тогава върху лицето на Чичо Юлио се появи онова шеговито изражение, което приемаше винаги, щом намисляше да каже нещо неприятно. Значи, така е приятел в днешно време, рече той. Малки момчета да възразяват, когато им се нареди нещо. Така е значи в днешно време. Не бих казал, че това ми се нрави. До този момент Карсон само гледаше пилето, но сега погледна замислено Чичо Юлиус и го гледа доста дълго време. Чичо Юлиус, рече той накрая. Казал ли ти е някой, че си един красив, умен и прилично дебел мъж в разцвета на своите сили? Такъв изискан комплимент Чичо Юлиус очевидно не бе очаквал. Той много се зарадва. Това си пролича, въпреки че се помъчи да го прикрие. Той само се изсмя тихо, скромно и рече. Не, наистина, никой не ми е казал подобно нещо. Така ли? Учуди се Карсон. Тогава откъде накъде е в тиквата ти влязва тая нелепа идея? Карлсон, как можа? Укори го дребосъчето, защото този път и той реши, че Карлсон е нахален. Тогава обаче Карлсон се ядоса. Веднъж, Карлсон как можа? Втори път, Карлсон как можа? Трети път, Карлсон как можа? Провикна си той. Какво само ме обвиняваш? Аз нищо не съм направил. Чичо Юлиус го изгледа строго, но сетне сигурно реши да се прави, че изобщо не го вижда. Той продължи да си яде пилето и госпожица Рок го подкамваше и обещаваше да си хапне повече. Надявам се, че е вкусно, каза тя. Чичо Юлиус така впи зъби в една пилешка кълка, че се чу как изхрущя и рече със своя шеговит тон. Е да, макар че пилето е най-малко на 4-5 години. Познавам го по зъбите. Госпожица Рок хлъцна и по челото и веднага се появиха две сърдити бръчки. Къде се чува, видяло пиле се зъби, отсече тя тросното. Тогава Чичо Юлиус каза още по-шеговито. То няма, но аз имам. Колкото съм чувала, обаче нощем нямаш, намеси се Карсон. И дръбосъчето стана мораво червен в лицето, защото той беше обадил на Карсон, че когато отива да спи, Чичо Юлио слага своите зъби в чаша вода до леглото си. За щастие всъщи ми госпожица Рок започна да реве на глас, задето Чичо Юлио се намира от пилето жилаво. Ако имаше нещо, което да изрази, то беше неодобрителната завалежка относно нейните ястия. И за това сега заплака горчиво. Чичо Юлиус не бе предполагал, че тя ще го вземе толкова навътре. Благодари на бърза ръка за вечерята и почти засрамен отида да се разположи в люлеещия си стол, където можеше да се скрие зад един вестник. Карсон впери в него сърдит поглед. Уф, колко зловни мог да бъдат някои хора, заяви той. А после изтича и започна да мнюва госпожица Рок, където му попадне. Еде, злато мое, утешаваше той. Жилаво и пилите. Това е само суета ти. Какво си виновна за това, че никога не си могла да готвиш като хората? Но тогава госпожица Рок не даде див вой, а Карсон получи такава плесница, че полетя заднишком през стаята и падна право в скута на Чичо Юлиус, който си седеше в люлеещия се стол. Хой, хой, изкрещя Карсон пронизително и преди Чичо Юлиус да е успял да се отърси от него, той се настани удобно върху раменете му. Скри пръстите на краката си под хаблията, сви се започна да се гуши, а същото време галевно замърка. Айде да си играем, чуш си ми дядо и ще ми разказваш една приказка, ама да не е страшно, че много ще се изплаша. Чичо Юлиус никак не искаше да става дядо на Карсон, а освен това бе намерил нещо интересно във вестника. Без да му мигне окото, той стласка Карсон на пода и след това се обърне към госпожица Рок. Какво виждам тук във вестника? Пита той. Разни шпиони летели из вас стана. Дребосъчето се вцепени, когато чу това. Хубава беля. Защо трябваше, че чу Юлиус да напипа именно този проклет вестник? Та той беше отпреди повече от седмици отдавна. Трябваше да се го изхвърлили. Но за щастие, че чу Юлиус само се присмиваше на всичко, което пишеха във вестниците.
Мисля, че могат да внушат на хората какви ли не дивоти, заяви той. И си пишат каквото им хрумне само и само да накарат хората да им купуват всички типове. Шпиони! Штура работа! А вие виждали ли сте някой шпион или пък летящо буре по тези улички, госпожи Церок? Дребосъчът уприте и дъх. Ако тя сега разкаже, че онова отвратително дебело момче понякога лети, тогава край на всичко, мислеше си той. Защото тогава Чичо Юрио сигурно щеше да се позамисли. Но госпожица Рог явно не можеше да проумее, че Карсон и неговото летене са нещо необикновено, а освен това тя още хлипаше и едва можеше да говори. Шпиони ли? Не, не знам такова нещо, проплака тя. Това е някой от тези глупости, дето ги пишат по вестниците. Дребосъчето въздъхна от облегчение. Ако сега можеше да убеди Карсон никога, никога, никога да не лети, когато би могъл да го види Чичо Юлиус, може ли все пак нещата щяха да се уредят? Дребосъчето се огледа за Карсон, но него го нямаше. Карсон беше изчезнал. Дребосъчето се разтревожи и понече веднага да го потърси, но Чичо Юлиус го задържа при себе си. Обязателно искаше да чуе как му върви в училище и да провери дали го бива да смята на ум, макар че бяха в лярна ваканция. Накрая дребосъчето все пак успя да се отскубне и стича в стаята си, за да види дали Карсон не е там. Карсон, извика той още от вратата. Карсон, къде си? В панталона на твоята пижама, отговори Карсон. Ако тази теснотия изобщо може да се нарече пижама. Той седеше на ръба на леглото и се мъчеше да се напъха в панталоните на пижамата, но макар и да ги дърпаше все сили, това не му се отдаваше. «Ще ти дам една от пижамите на Босе», каза дребосъчето. Изтича стаята на Босе и донесе една пижама, която беше горе-долу подходяща за един прилично дебел мъж, какъвто беше Карсон. Разбира се, кръчолите, ръкавите бяха много дълги, но Карсон на бърза ръка уреди тази работа, като ги отряза. Дребосъчето забеляза това едва след като вече беше късно и не му придаде особено голямо значение. Пижамите реши той се само суета и не бива да развалят голямата веселба от това, че Карсон ще спи при него. Дребосъчето си бе поставил на дивана с завивките на Босе и бе поставил панерчето на Бимбо наблизо. Бимбо се беше свил в него и се опитваше да заспи, но от време на време отваряше по едно око и го вперваше подозрително в Карсон. Карсон се мяташе в леглото на дребосъчето, за да се намести удобно. «Просто ми се иска да си имам едно топло гнезденце», обясни той. Дребосъчето си мислеше, че Карсон изглежда направо сладък в синята раирена пижама на Босе и му предложи да го завие хубавичко, за да се почувства наистина като в топло гнезденце. Но Карсон не искаше да го завиват. «Още не», каза той. «Човек може да направи много весели неща, когато спи на чуждо място. Например, да даде сандвичи с чеснов салам в леглото, да подреди завивките на някого така, че той да не може да си легне в тях и да устрои бой с възглавници. Хайде да започнем от сандвичите с чеснов салам». Но ти нали току-що изяде сума кифлички, учуди си дребосъчето. Ако не направим всичко, което се прави в подобни случаи, няма да играе. Обиди се Карсон. Донеси сандвичите. Дребосъчето се прокрадна в кухнята и се залови да маже сандвичи. Никой не му попречи. Госпожица Рок беше във всекидневната и разговаряше с Чичо Юлиус. Вероятно му беше простила всичко, което каза за пилето. След това дребосъчето седна на ръба на леглото да гледа как Карсон яде сандвич. Колко беше щастлив и колко хубаво беше, че най-добрият му приятел при него. А и Карсон по изключение изглеждаше радостен и доволен. «Сандвичите са добри и ти си добър, и носорога е добър», заяви той, макар и да не повярва, че аз съм най-добрият в класа. Прибави той и помръкна. Очевидно това още го тързаеше. «Остави», успокои го дребосъчето. «Ние обръщай внимание, Чичо Юлиус иска аз да съм най-добрия в класа, но аз не съм». «Не, слава Богу», заяви Карсон, «но аз бих могъл да те понауча на малко арит, той дето го каза». «Аритметика», обясни дребосъчето. «Ти ли ще ме учиш?» «Ами да, защото съм най-добрият аритметар в целия свят». Дребосъчето се разсмя. «Хайде да проверим», предложи той. «Съгласен ли си?» Карсон кимна. «Давай». Дребосъчето започна. «Ако мама, например, ти даде 3 ябълки, благодаря, дай ги насам», каза Карсон. «Не ме прекъсвай. Ако мама ти даде 3 ябълки, татко ти даде 2. И Босе 2, и Бетан 3. Аз ти дам 1». Той не може да продължи, защото Карсон обвинително вдигна показалеца си. «Знаех си аз», рече той. «Знаех си аз, че ти си най-стиснатия в цялото семейство, а това не е малко». «Шт! Не става дума за това», пресече го дребосъчето. Но Карсон упорстваше.
Щеше да е много мило, ако ми беше дал цял вързок с много ябълки, няколко круши, няколкото ние дребни и вкусни жълти сливки, нали се сещаш? Стига си, бърборил Карсон, продължи дребосъчето. Това е само за аритметика. Ако мама ти даде една ябълка, стой, изика е досън Карсон. Не съм съгласен с това. Какво е направило с останалите две, които от тебе получих от нея? Дребосъчето въздъхна. Скъпи Карсон, ябълките нямат никакво значение. Само ги използвам, за да разбереш за какво става дума. Карсон и сумтя. Много добре разбирам за какво става дума. Става дума за това, че майка ти ми плюска ябълките, що ми е изпусна от очи. Стига си, бърборил Карсон, повтори дребосъчето. Ако мама ти даде три ябълки, Карсон кимна доволен. Ето на, виж как помага, когато човек си иска своето. Така си и знаех, но сега се опитай да не объркаш пак всичко. От майка ти ще получи три ябълки, от баща ти две, от после две, от бетан три и от теб една, защото си най-стиснати. Добре, колко ябълки ще получиш тогава? Попита дребосъчето. Ти как смяташ? Попита Карсон. Аз нищо не смятам, защото знам колко са, увери ги дребосъчето. Е, кажи де, настоя Карсон. Не разбираш ли, че ти трябва да го кажеш? Ще има да чакаш, кажи ти, аз се захващам на баща, ще сбъркаш. Представи си пък, че няма, каза дребосъчето. Тогава ще получиш 11 ябълки. Имаш много здраве, обади се Карсон. Ето, че удари на камък, защото онази вечер задигнах 26 ябълки от една градина в Лидингьо. И от тях ми останаха три и една малко нахапана. Хайде сега да ти видим какво ще кажеш. Отначало дребосъчето замълча и не знаеше какво да каже, но седне му хрумна нещо. Аха, ти ми излага, заяви той. Защо да през месец юни по дърветата още не растат никакви ябълки? Така ли? Възрази Карсон. А ви откъде ги взехте? Ти и другите краци на ябълки в тази къща. Тогава дребосъчето се отказа да учи Карсон да смята. Сега поне знаеш какво е аритметика, отбеляза той. Знам, че е също като да крадеш ябълки, каза Карсон. А на това няма защо да ме учиш, защото вече си го знам. Аз съм най-добрия ябълков аритметар в целия свят и само да имам време, ще те заведа в Лидингьо, за да ти покажа как се прави. Карсон натъпка в устата си последния залък и веднага започна бой с възглавници, но не му потръгнат, защото Бимбо бясно се разлая, когато Карсон бухна възглавницата в главата на дребосъчето. Бол-бол! Рече Бимбо и захапа възглавницата, след което той и Карсон започнаха да я дърпат насам и натам, докато тя най-сетне се спука. Тогава Карсон я подхвърли към тавана, а пухът се разхвърча и започна красиво да се стели върху дребосъчето, който се превиваше от смях на дивана. Струва ми се, че вали сняг, рече Карсон. И снегът се усилва ли усилва, продължи той, като метна възглавницата още веднъж. Тогава дребосъчето обяви край на боя с възглавници, защото вече било време за сън. Беше много късно и от вестибюла се чу, как чичо Юлиус пожела лека нощ на госпожице Рок. Сега отивам да си легна в онова късо легло, рече чичо Юлиус. Внезапно Карсон придоби необичайно весел вид. Хо-хой, провикна се той. Седи и си мисля за едно много весело нещо. Какво весело нещо? Заинтересува се дребосъчето. Едно такова весело нещо, което се прави, когато се нощува при някой друг, обясни Карсон. Да нямаш предвид номера с чершафите, дето човек не може да се вмъкне в леглото, за него е вече много късно, нали не смяташ да го правиш? Не, защото е вече много късно, каза Карсон. Именно, съгласи се доволен дребосъчето. Затова не смятам и да го прави, увери го Карсон. Чудесно, се радва се дребосъчето. Защото вече го направих, поясни Карсон. Дребосъчето изуми и се привдигна от диван. Но на кого? Да не би на чичо Юлиус? Карсон се разкикот. Ей, че си хитро момче, как можа да познаеш? Дребосъчето се бе настроил за смях още от боя с възглавници и сега прихна, макар и да знаеше, че не бива. Оле-ле, как ще се ядосва чичо Юлиус? Възкликна той. Дай ми се иска да проверя това, рече Карсон. Затова ще излетя за малко да нацърне през прозореца на спалнята. Изведнъж смехът на дребосъчето секна. Никакъв случай, представи си само, ако те види веднага, ще помисли, че ти си онзи шпионин и можеш сам да си дадеш сметка какво ще последва. Но Карсон беше упорит. Когато човек е направил номера с чершафите, трябва и да провери колко много ще се ядъл само си, на когото го е погодил. Иначе нямало никакъв смисъл, уверяваше той. А освен това бих могъл да се скрия за чадъра. Той беше взел червения чадър на майката от антрето, защото навън продължаваше да вали проливно. Не искам да си измокри пижамата на бос, подчерта Карсон.
Той застана на отворения прозорец с разпънат чадър, готов да излети. Дребосъчето си помисля, че изглежда просто страшен и възкликна умоляващо. Моля ти се, внимавай! Пази се да не те види, защото тогава я втасахме. Спокойствие, само спокойствие, рече Карсон и излетя навън в дъжда. Дребосъчето остана в стаята и никак не беше спокойна, напротив. Толкова нервен, че започна да си гризе ногтите. Минутите летяха, дъждът валеше, а дребосъчето чакаше. Тогава внезапно чу как тишо Юлио сърце раздирателно се развика за помощ в спалнята. И веднага след това Карсон влетя през прозорец. С доволно хихикане той изключи мотора си и остави чадъра да се оттича върху килима. «Видя ли те?» – попита тревожно дребосъчето. «Успял ли е да си легне?» «Още продължава да се опитва», – съобщи Карсон. В същия миг отново се разнесоха пронизителните викове на Чичо Юлиус. «Отивам да видя какво става с него», каза дребосъчето и се втурна към спалнята. Чичо Юлиус седеше на леглото му там в чаршафи с побеляло лице и широко разтворени от ужас очи, а на пода до него бяха разхвърлени одеяла и възглавници. «С теб не искам да говоря», се ви Чичо Юлиус, когато видя дребосъчето. «Извикай ми, госпожице Рок». Госпожица Рок изглежда също бе чула виковете, защото дотича задъхана от кухнята и се спря в сцепенена на прага. «Всемилостиви Боже!» – простена тя. «Наново ли си застилате леглото, господин Янсон?» «Съвсем не», – рече Чичо Юлиус, «въпреки че действително не ми харесва този нов начин за застилане на легла, който сте въвели в тази къща. Но сега не съм в състояние да мисля за това». Той замълча, като само от време на време тихо простенваше. Тогава госпожица Рок се запъти към него с големи крачки и сложи ръка върху челото му. «Как се чувствате, господин Янсон, да не сте болен?» «Да, болен съм», въздъхна тежко Чичо Юлиус. «Положително съм болен. Ти изчезвай от тук», обърна се той към дребосъчето. Дребосъчето изчезна, но се спря отвън пред вратата, защото много му се искаше да чуе продължението на разговор. «Аз съм разумен и трезвен човек», подхвана Чичо Юлиус. «Нито обесниците, нито който е да било друг, не може да ме муши някакви си идиоти. Следователно трябва да съм болен». «Но какво по точно?» попита госпожица Рок. «Имам халюцинации, болнувам», обясни Чичо Юлиус. След това снежи гласата, дребосъчето едва можа да чуе какво каза. «Никому нито дума за това, госпожица Рок», прошепна Чичо Юлиус, «но трябва да ви кажа, че видях Сънчо».